Не вкусно така, приказки се носят от социалната медия и други неофициални медийни фирми и организации. Жив съм, здрав съм, не съм получил нито един инфаркт, нито един инсулт. И не ходя постоянно като така блуждаещ пиен ден наляво-дясно. Здрав съм. След дълго осмисление решихме да създадем нов политически субект. Имаме нов проект. Днеска беше, така да се каже, учредителната сбирка, която трябва да подготви учредителната национална конференция. Начало на този политически проект. Много сложен въпрос ме задавате. Аз ще участвам в този процес. Щом съм тук, вече с моя подпис започна всъщност целият списък. Ще участвам, да. Дали ще го оглавя вече, колегите ще решат. Господин Доган, очаквате ли натиск от страна на Делян Пеевски към още ваши хора и страхувате ли се от неговото влияние в момента? Колеги, нека днешния ден да остане така изчистен, без замъгляване с други въпроси. Може би очаквам всичко, очаквам нов политически проект, ако всичко беше като му дойде времето, ще ви отговоря. Сега нека да остане този ден за учредяването на... Господин Доган, вие учредявате партия, защото вашата се разпадна благодарение на влиянието на Делян Пеевски. Отговорете на въпроса, страхувате ли се от неговото влияние и очаквате ли натиска? Ако се страхувам от нечие влияние, няма да бъда тук, няма да участвам в създаване такъв проект. Какви гаранции ще има и ще има ли такива изобщо за новата партия, така, щото в нея да не попадат компрометирани хора, които биха били под въздействието на заплахи, както се случваше до момента с оценките от информацията? Кой ще говори от вас? Колеги, ще бъдем много прецизни при подбора.